Хей хора, аз съм The Game Shark и сега сме в сайта на Nickelodeon за игри. Ще играя някои от тези игри, но още не съм си избрал. Дай да пуснем. Не знам какво беше. Дай друго. Разбрах нищо от това. Хора. Но чуя се кое да играя вече. Не с героите. Айде де. На картите. За един епизод. Нямам много настроение, да ви кажа хора, ама... Защото нищо, малко ми е скучно сега. Като снимам клипче, ми е по-добре. Пак. Айде да зареди. Стига де. Стори. Разбира се, че ще стори, бе. Експерт. Дек 3. Какво това? Добре. Сега съм до последния бос. Плюс 4. Сериозно ли? Първия бос май ви даде 6 карти. Не знам хора. Кое е това? Айде бе, какви са тия рази колички? Махайте ги, тук има битка. Опа. Красота ми. Сам такива карти ли имам, бе хора? Те ще наразбият. Сигурен съм. Маре стига. Не. Рестартвам. Защо не мога да рестартна? Yes. Рестартвам. Какво? Микеланджело. Next level. Какво? Try again. Да. Няма да сменям дека. Тя карта са ми силни, без това не съм стрелял. Нова златна. Някакъв си сити. Една. Yes. Само той ще му махне. Бим. Куца нещо. What do I do? This one. And done. Куца. Аре стига. Да го бях превидил. Да бях видял в бъдещето. И сега той ще ми вземе повече кръв. Не. Ще ми вземе малко. Така. Добре. For me. Is this for me? Oh yeah. Този ще разпия.
Коста са? You and me. Hey! Стига де. This is for your face. Ready for battle. Колко му е живота на той? Аз ще видя картите. Ще видя моите карти. Сетих се за заглавието на клипа. Как може да ме провали хората? This is for you. No. Ами никой няма да бие. Всички карти са равни. Тук какво е това? Който май хора на този епизод ще бия сам боса. Стана много дълго. Thanks. Thanks. Не! Да бе! Да бе! Not be quiet. This not be quiet. Аре! Май не готова пътя. Ще взема малко живот, хора. Ето. Май много бавно стават нещата, да знаете. Айде по-бързо. Me. This is your face, buddy. Thanks, bunnies. Stopping. Стига! Аре, 50! Сериозно! Да, вече се сетих за още едно име на това клипче. Мисля да използвам второ. Второто име ще използвам. Ей! За къде бе, чичка? За къде? За маракасите на Джон Джего. Бум! Айде, бихме боса! Карти са ни са паднали. 4 нови карти. Тук ще има 3. Гадост. Ай, тая! Окей, тая не съм имал. Ама и тая. И тук ще има само. Моля те да е златна. Сериозно ли? Тъпи карти. Както стори се ли? Бихме и тия 4 босчета. Следва Карай Клюн. Добре. Бак. И хора, това беше за днес, но... Не, аз качих много клипчета. И това беше още едно клипче за днес. И ще се видим утре, ако реша да кача. Чао.